Днешният епизод е посветен на дрифтенето, на възможността ми тук да дойда с екипа на БНТ и да направя репортаж, но пожелах да направя същото и за моя канал Чефо. Това, което се случи току-що, беше да дрифтя, много силно казано дрифтене като цяло, по-скоро само крещях и когато вече опитах да дрифтя, я изгасих няколко пъти, но това ми беше първия опит с нещо подобно. Определено не съжалявам, хората тук са много свежи, на летището на Сапарева баня съм, което е близо до Дупница, ако някой има интерес, може да заповядате и са тук целогодишно изключително гостоприемни, яки хора. Хвърлете един поглед сега да видите как крещя, цъкнете един сабскрайб за морална подкрепа и за слабите дрифтери в този живот. Мерси. Само да покажа отблизо едно парче гума, какво представлява. Останал и споредния дрифт. Виждат се всички метални пластинки, кончета и така нататък. Ей, такива парчета падат. Ей, това в момента ме чака. Буквално след половин час ще правя точно това. Леле. Здрасти, Стефан, съм аз. Тиве съм аз, приятно ми е. За страховка е нужна ли ми е? Всичко става доброволно. Да. Само ще внимаваш с адреналина. Ще внимавам. Да начистим. Като цяло дрифта е точно обратното на нормалното. В нормалния слаг, като ти поднесе колата, какво правиш? Веднага връщаш къста и обира с плана. Да. А тук трябва просто да я покажеш посоката и да пуснеш плана. Ти не стават за нищо друго. Само от 10 минутки въртене или от 5 минутки? Между минута и 5. Айде да слезем да видиш на какво приличат. Колко остана от тях? Сега ще видим. Майко! Ние не сме ги отъркали толкова. Да. Чакай, някакви парчета мога да покажа тук. Да. Парчета гума. Парчалите. Гледай, какво става. Ето там цялата писта е в панделки. Панделки ли се казва? Това жаргон ли е или? Панделки, минали сме жени. Жени дрифтери, как да си ги кръстят парчетата? Какъв е този колан, бе? Четириточков. Четириточков колан. Аз съм готов с четириточковия колан. А защо прозорците не се затварят всъщност? Да влиза дима тази... вътре? Не, защото тази гума, която дишаме, когато влезе, трябва да може да излезе от някъде. Разбрахте. Ужас. Добре. Дай на контакт, ключа. И задръж червения бутон, докато колата запали. Сега включи на втора и тръгваме на втора. Първа няма за кога. Мястото, което ползваме за каране е от нашата коли нагоре. Без да наблизаш настрани към завоя. Сега, както без да излизам на главния път, деми. Точно така. Както се движим тук, направо без газ, вулана, двете ти ръце трябва да се ответе. Двете ми ръце, вулана, добре. Движи се плътно вдясно. Сега тръгни се едно да обръщаш и искам да дадеш газ. Тук, добре. Да поднесе. Обръщам. Газ. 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 Още е. Газ. Газ е. Ама чак да влязам в тревата! Щото не даваш газ? Добре, окей, хубаво. Айде обръщай тук пак. Айде пак ще го направим. Чакай да разбера какво става с живота ми като цяло, че ми минава на лента. Тук трябва да си пречупиш инстинктите за самосъхранение. Добре, ето сега. Газ. Изключих ли я? Да. Пак ама да нали давам тази газ? Нали я давам? Идеята на дрифта е да накараме плата. Така, да се губи сцепление. Разбрах. Сега си го представих. И да имаш контрол над нея, докато е загубила сцепление. Разбрахте. Така, давай пак. Двете ръце, двете ръце. Добре, да така. Си. Да. И сега? Газ! Ти ме уби, бе, човек. Сега забивам. И газ! И газ! Газ! Абе, май не е толкова зле, бе. Газ! Извинявай. Няма нищо. И се пази от съдиите, защото това нещо също те спира. Натисни го сега. Не го натискам. Аз не го натискам. Да, обаче от лъскането, без да се усещаш по-малко, като натискаш. Е, там дайте изтърканата поляна ламарията, там си слагам аз кръка за тази изтърка. Добре, слагаме я там. Да. И когато се повъртиш така, както сега, просто дай газ. Газ!
Добре, защо? Не мога да разбера колко още газ. Ти сега и даде прекалено много газ, преди да не е фанала посолката. А, сега пак прекалено много газ. Да. Айде пак. Добре, айде пак. Ще те тормозя, докато не стара. И до вечера да пиеш един аспирин, че ще те болят ръцете. Дали? Мен ме боли сърцето. Дори и такива случаи, ето, излизат в ливадата, продължават да карат, е там на нива, виждаш ли, дето е преди пътя. И влизат в нивата. Влиза в нивата, краката са му свити надолу, поглеждам и викам и сега какво да правя, викам и като за начало, просто натисни се на едното спирачка, обърни посоката и се върни, защото картовите още не са готови за вадене. Вече съм тук с дрифт пилота Ива Русинова. Може ли една бърза оценка на моето представяне зад волана? Нека и да вървим към колата да я разгледаме по-отблизо. Ами аз мисля, че се справи добре като за първо качване в кола, която няма нищо общо с другите нормални коли по улиците. Точно това е любопитното, че фактически абсолютно против природата трябва да вървиш. Когато идва поляна, аз трябва да натисна газ, така ли? Точно така, да, защото реално в такава кола, ако искаш да издрифтиш, трябва да подадеш газ. Каква е всъщност дефиницията за дрифт? Дефиницията за дрифт е контролирано приплъзване. Тоест не е както по светофарите гледаме някой, който прави квик и изправи. Значи не е желателно по светофари да го правим. Дрифт, нали? Дрифта е когато подкараш колата на една страна и след това контролирано, т.е. съзнателно, поддържаш това движение в тази посока с газ, с примерно влага, беше да го контролира, но ама нищо. Добре, с какви коли разполагате? Сега това животно Франкенштайн се казва, така ли? Така сме го кръстили. Просто... Черния Франкенштайн. Дай да го разгледаме отблизо. Така. Франкенштайн е, защото както се вижда е целият направен от различни парчета ламарина, които в началото направихме от картон, докато ни хареса. Не сме имитирали нищо конкретно. По-скоро идеята дойде от филма Смъртоносна надпревара, който е с едни затворници и пак такива ни ламаринени коли с уръдия. Любопитното е, че тук радиаторът е отзад всъщност, така ли? Да, на голяма част от дрифт автомобилите, които... И се охлажда с... С вода. А, тук няма нищо специално. Няма нищо специално. Всъщност вие предлагате една услуга, наречена Drift and Race Taxi. Да. Тоест превозвате хора от точка А до точка Б с дрифтове, така ли? Ами не ги превозваме, освен по завоите. Идеята за дрифт такси дойде от там, че преди много години правихме на шоута такова нещо, качвахме хора от публиката, да може да изпитат и те адреналина, да не седат само зад оградите. Но в последствие това нещо отпадна, дрифта в България почти не се развива, за съжаление. И знаеме, че има много хора, които са фенове на това нещо, да ги направим част от всичко това. Тоест всеки един човек, който обича дрифта, може да дойде при нас. Ако иска, може да го повозиме. Ако иска, може сам да опита да покара. А за още по-смелите и амбициозни имаме и дрифт обучение, което се вече става по-дълго и широко. А коя е най-добрата нация? Може ли така да се определи? Кои са фаворити в дрифтирането? Според мен, аз лично най-много симпатизирам на поляците и на финландците, просто защото те са някакви тотално различни хора, луди глави, хвърлят се в завоите, имат много агресивен стил на каране и за мене те са най-добри. Ами надявам се вече да симпатизираш и на репортерите, които опитват някакви неща. Разбира се. Благодарим и за интереса на репортерите у нас. За мен беше чест тук да изхъбя две гуми и половин туба бензин. Само да допълня, че в колата много мирише на гума през цялото време, тъй като наистина хвърчат постоянно някакви парчета от гумата. И особено когато жената ти вика отсреща: дай газ! Дай газ! Дай газ! И малко започваш да се психираш, имайки преди, че наистина виждаш как влизаш директно в завоя и ти не трябва да следваш инстинкта си да спреш с гаста, а точно тогава трябва да натиснеш. Сериозна работа беше. Това беше Хора от мен от летището на Сапарева баня. Ако ви е харесал епизодът, цъкнете един subscribe. Моят труд ще продължи да бъде за вашия кеф. Ако искате един лайк, може да дадете.
Така, между другото, е, това е изпростяване с класа.